Гъбите се обелват, нарязват се на тънко, заедно с плънчетата и се запържват на два пъти в 20 мл олио. Картофите се обелват, сваряват се, охлаждат се и се намачкват с преса. Яйцата се смесват с прясното мляко, смляното месо, сол и черен пипер, пушения червен пипер, картофите и гъбите. Сместа се разбърква и се слага в намазнена тава. Намазва се с останалото олио, поръсва се с глета и се пече в загрята на 180 градуса фурна до готовност, около 40 минути. Печеното месо се реже и по желание се гарнира със свежа салата.